Здравейте, приятели! Намирате се на територията на Айко Insight. Намираме се в магазина на Айко XXXL на булевард Европа. В момента сме с Елица Душкова, която е от Айко. Тя много разбира от готвене от кухня. Доста си поговорихме за нещата, с които готвиме, какво е добре и какво не. Здрасти, Ели! Здрасти! Много интересни са рекламите на тигани, в които всички изглеждат супер, не залепват, пак са много красиви, пак мога да готвиш всичко в тях, докато не сготвиш нещо и на втория ден се отдраскат или се изкривят. Да, в началото всички тигани изглеждат много добре, особено на картинка. Като за рафт, нали? Да, общо взето сега има и такава тенденция да се правят повече като декорация и част от декора на кухнята, отколкото да се гледа функционалността и качеството им. Това е естествено продължение на Айко Insight, защото говорихме за кухни и сега трябва да запълним кухнята с необходимите неща. Оказва се, има неща, които аз не знаех и Ели ми разказа и аз се впечатлих и казах, че задължително трябва да направим такъв епизод. И то е примерно за тефлоновото покритие. Тефлоновите покрития не трябва да се слагат в миялна, нали така? Какво друго не трябва да правим с тях? Трябва много да внимаваме да не ги надраскаме, защото едно надраскано покритие автоматично сваля всякаква безопасност и защита на тигана и той става от незалепващ качествен съд и помощник в кухнята, става опасен вредител, който, за съжаление, отпуска много вредни химикали в храната ни, които следователно отиват в тялото ни. Кой е най-странният въпрос, който са ти задавали за тиган? Може би точно въпроса кой тиган е най-незалепващ. Всъщност няма магически тиган, който автоматично да не залепва. Всеки тиган има своята специфика на ползване, зависимост от покритието му и ако то не се използва правилно, то залепва и не готви равномерно храната. Общо взето след 2 месеца трябва да го изхвърлим. Какви са покритията на тиганите, които ти препоръчваш да се ползват или по-скоро какви са иновациите в тази сфера, в този сектор? Защото както всяко нещо, което е свързано с потребители, там има страшно много иновации. Да, така е. Няма универсално решение, няма най-добро покритие, което да може да се ползва от всички. Много зависи от нуждата на конкретния човек, от неговите умения в кухнята, от това какво иска да постигне с храната си, колко често готви. Общо взето, наистина иновациите са толкова много, че всеки да намери своето решение спрямо вижданията си и бюджета си. Ако трябва да избера, може би най-безопасното покритие и най-дълготрайното покритие, което да ни служи много дълги години, това е стоманата. Нераздаемата стомана е безспорно най-издръжливото покритие, което държи на надраскване, държи на миене, на чистене, на дълги години употреба. Единствената специфика там е, че трябва да знаеш как да ползваш стоманата, как да я нагряваш, задължително винаги с мазнина. Всъщност, ако се ползва правилно стоманеното покритие, то става изключително незалепващо. Важно е да се нагрее тигана сух на котлона до такава температура, че като пръснеш леко вода с ръце, тя да затанцува буквално на топчета се превръща. Да, значи това е перфектната температура. Тогава се добавя мазнината, изчакваш да загрее мазнината, но не до такава степен, че да запуши. Тоест не трябва да прегаря мазнината. Да. Трябва да загрее и вече след това започваш да готвиш каквото ще готвиш, стек, риба, палачинки, каквото и да правиш, покритието е абсолютно незалепващо. Важно е след това да се намали степента на котлона. Това е много важно. При много висока температура и се намаля постепенно. След като водих разговор с тебе, сега надявам се жена ми да ме чуе, защото след като водих разговор с тебе и разказах, че не трябва да влиза тиган в миялна, тефлонов тиган не трябва да влиза в миялна, започнах да ги мия. Аз започнах да го мия този тиган. Ти си го казал. Да, и обясних, защото тя е много чувствителна към здравето, нали?
И тя е като добре, няма да се. Този може ли да се вкарва стоманеният тиган в мялна? По принцип може, производителите разрешават миене в мялна, но не е препоръчително. Всички тигани е най-добре да се мият на ръка, да се подсушават добре и да се прибират, т.е. да не се оставят мокри, да не се остават влажни. Това го правя. Да, това минимизира възможността за поява на ръжда и остава покритието по-дълготрайно, по-устойчиво. Нещо много важно каза за абразивните препарати, които като ги вкараме в мялната, те нараняват много, абсолютно всичко вътре. Да. Не случайно, като видите една чаша, която, това е още нещо, което правим вкъщи, не допираме чашите една до друга. Може да ви е смешно, обаче ако ги допрете една до друга, самата чаша започват да се надрасква и това е заради материала. Да, много са деликатни, стъклото е много деликатно, докато препаратите за мялна са изключително агресивни, химични смеси и компрометират и покритията на съдовете за готвене, и покритията на дъските за рязане, на ножове, общо взето на всичко качествено в кухнята, което искаме да ползваме дълги години. Освен стомана, ние минахме през стомана, тефлон, керамика, може би. Кои са другите материали, от които се произвеждат уреди? Съдове. Съдове, това е точно дума. Благодаря ти, съдове за готвене. Да, керамиката също е добра алтернатива на незалепващо покритие. Има една много балансирана опция, която е по-лесна за ползване от стоманата, но включва в себе си то многослойно покритие, стомана с керамични частици, греблон покритието. Това е немска технология, изключително издръжлива и подходяща за по-начинаещи готвачи, които нямат нервите и времето да се занимават с стоманата и нейните капризи и специфични температури. Така че един тиган с покритие греблон е чудесна алтернатива, безопасна и много подходяща за дългосрочно ползване. Друг интересен материал, който навлиза сега повече с тенденциите за дълголетие, е чугуна. Да. Чугуна е много стар материал, ползваме го може би десетки години назад. Той е много подходящ за приготвяне на яхни, на бавно готвени манджи. За тенджери? Да, за тенджери, които се вкарват и във фурната. Те са доста големи съдове за готвене, но е много подходящ и за тигани също. Недостатъците са, че е много тежък и... Аз имам такъв един, който е армиран чугунен, правя някакви неща на него, но не го ползвам често, но че ми е един от любимите, беше доста скъп. Да, много качествено покритие е това за готвене, задължително ръчно миене и задължително винаги сух. Даже най-добре се мие без препарати, само с мека гъба и вода. За тези, които са от пръст, глинени, нали? Аз от пръст казвам, да. Глината също е подходяща за фурна, много подходяща. Да. Много подходяща и за печене на хляб. Глината. Един приятел, бяхме на гости, той извади беше направил домашен хляб и извади точно глинен съд, който каза, аз го имам от една година, не съм го мил. Защото само хляб си готвиш с него, това беше наистина... Глината не се мие, да. Да, беше наистина много хубаво. Пак зависи от покритието, те ги запичат ги, мажат ги отгоре с разни импрегнанти, които позволяват поддръжка и миене. Кое е нещото, в което няма да сложиш храна и да го сложиш на котлон? Със сигурност няма да сложа храна в покритие, тиган с покритие, което съдържа така наречените forever chemicals, вечни химикали, които се отделят в храната и не напускат тялото ни. Това е тефлон с съдържание на ФОА, така наречените ФОА. Пише ли го на етикетите? Да, много е важно да гледаме етикетите. Много е важно. Дори да купим тефлонов тиган, вече има тефлонови тигани без съдържание на ФОА. Много е важно да четем етикетите и препоръките за поддръжка на производителя. Защото обикновено един тиган е безопасен, докато го поддържаме правилно. В момента, в който той се надраска или покритието му се износи, той става абсолютно опасен и за храната, и за здравето ни, и за здравето на децата.
Още нещо, докато сме на тази тема, тавичките и другия материал, който ми е изключително важен, е алуминия. Аз си спомням, някъде бях чел, мисля, че при тази случка се е случила при Наполеон. Лъжиците, нали, всичко е било от алуминий, дори той е бил в един момент по-скъп и от златото, като всеки нов материал. Кажи ми малко повече за алуминия като продукт и какво е позволено в кухнята и какво не е позволено. Задавам този въпрос най-вече заради алуминиевото фолио. Алуминия е много здрав материал, много лек. Той се ползва основно за разлика от чугуна. Да, алуминия е много подходящ, например, за градински мебели. Е топ. Но за кухнята, по-скоро аз бих го избягвала. Алуминиевото фолио със сигурност. То е гаранция за алуминий в храната ни. Особено при нагряване отделя страшно много алуминиеви частици, които влизат в тялото ни. Това замества капака в един или друг смисъл. Не мисля, че един капак ще свърши много по-добра работа. Много по-равномерно ще се сготви храната, много повече ще се запази топлината вътре в съда на готвене. В момента, в който искате да се запече, отваряте фурната, махате капака, оставяте го за още 20-30 минути, зависи какво готвите, и резултата ще е много по-впечатляващ, отколкото с алуминиево фолио. Добре, благодаря, за което аз наистина още от предварителните разговори, които водихме с теб, научих доста неща за готвенето и наистина започнах да гледам по съвсем различен начин на това как си приготвям храната и в какви уреди. И неминуемо е да стигнем и до това с какво режем храната и правилният избор на ножове. Да, правилният избор на ножове може да бъде много труден, особено за домакиня, която тепърва се запознава със света на готвенето, защото разнообразието на пазара е огромно. Масово се продават ножове по 10, 12, 15 броя в комплект. Реално нямаме нужда от толкова ножове, освен ако не сме професионални готвачи и не готвим за минимум 4-5 човека вкъщи ежедневно. Нямаме нужда от толкова много ножове, имаме нужда от 3 ножа, които да ни вършат перфектна работа в кухнята. Един нож на готвача, който може да ползваме за месо, за всякакви зеленчуци, за всичко общо взето. Един нож за хляб, понеже е малко по-специфичен, и едно малко ножче, което да режем по-прецизно зеленчуци и месо, и това е. Всъщност това са необходимите неща за вкъщи. Това е стартър пака, да. Нямаш нужда от толкова много ножове, защото ножовете също имат нужда от поддръжка. Колкото повече ножове имаш, толкова повече работа имаш. Ножове, ти каза 3 ножа, които са напълно достатъчни вкъщи. Аз следвам твоя съвет, у нас се използват 2, както ти казах. Върху какво режеме продуктите? Да, това е много важно. Това е много важно за качеството на ножовете, защото ние ще си купим един скъп, хубав премиум нож и ще го ползваме върху стъклена дъска за рязане, да кажем, и острието отива на кино директно. Много е важно дъската, много е важно и как поддържаме ножовете след рязане. Тоест, в идеални случаи трябва веднага да бъдат измити и подсушени. Не трябва да се оставят да засъхват хранителни остатъци по тях, не трябва да се слагат в миялна машина. Общо взето най-добре измиваме, подсушаваме, прибираме, така запазваме живота им. Иначе дъските, върху които режем, са също от голямо значение, защото, както казах, стъклото не е най-подходящо решение за острия нож, ако искаме ножът да ни остане остър. Най-добре е да режем върху... Има, да. Има стъклени. Най-добре да режем върху... И те са много красиви. Защото са като... Нали знаеш обикновено как си държиш дъската някъде под пряд? Да, точно. И те са много красиви, с много красиви принт стъкла се произвеждат и са като картини в кухнята. Не пречи да имаме такива за но декорация. Само за декорация. За рядко рязане или рязане на нещо меко, което дори не изисква опиране на ножа в дъската, но за редовно рязане на зеленчуци, на месо, най-добре е да не ползваме стъкло. Какво е най-добре да ползваме? Най-добре е да се ползва пластмаса, която е качествена и която не
не се драска покритието. В момента, в който покритието се надраска, сменяме дъската. Тефлон. Да. Общо взето надраскано покритие не искаме вкъщи. И дърво. И дърво, да. Дървото е супер, но не е най-подходящата опция за месо, защото задържа бактерии дървото. Дървото е супер за хляб, за зеленчуци, за плодове. И друго много важно е да не се слага в миялна, ако ползваме пластмасова дъска, защото в същия момент тя разваля миялната, разваля покритието. Мисля, че покрихме голяма част от нещата. Нещо пропускаме ли? Трябва да гледаме етикетите и описанията на продуктите. Много е важно, когато купуваме тиган, тенджера, съд за печене, каквото и да било, да четем описанията на продуктите и да се информираме какъв е точният състав на съда, как се поддържа и дали какво можем да готвим в него всъщност. А при тенджерите, там материалите какви са? Там също има всякакви възможности. Алуминия много се ползва в тенджерите, но тук трябва да кажем, че алуминия сам по себе си е много хубав материал и той в съдовете за готвене се ползва като сплав, ползва се с много други материали, многослойни покрития, които включват алуминий, но са запечатани и не го отделят. Просто то е съставна част на самата тенджера или на съда за печене. Не е направеното алуминий. Да, не е чистото алуминиево фолио, което плосваме отгоре върху храната си, нали? Или алуминиевата капсула за кафе, която директно изтискваме в чашата си. Нещо искаш ли да ми кажеш за чиниите и самите съдове, от които се храним? Там това колко е важно и какво трябва да имаме, от какъв материал трябва да бъдат изработени? Да, може би тук е добре да споменем пластмасата, защото особено при децата знаеш, че пластмасата е много използван материал заради теглото си, заради безопасността си, че не се чупи. Но всъщност тя е много по-опасна. Нали? Да, няма да се щупи в ръцете на детето, но ще се надраска. Нали? Дори една бутилка за вода детска след 3-4 миения, дори намивката с гъба, се вижда вътрешността и как има множество линии. Надраскания. Да, така че пластмасата в съдовете за хранене е абсолютно непрепоръчителна, както и в приборите за готвене, т.е. шпатоли, това е много важно. щипки, бъркалки, всякакви. Пластмасата във всеки момент, в който се нагрява или се наранява, тя става опасна. Чини пластмасови детски, в които директно режем вътре, веднага се нараняват. А каква е алтернативата? Алтернативата е силикон при децата. Най-предпочитаната алтернатива е силикон, бамбук има и порцелан вече за малко по-големите дечица. Това е най-доброто решение, защото пък силикона задържа миризми. Благодаря. Мисля, че запълнихме кухнята с прекрасните уреди. Ели Дучкова ни разказа кое е най-подходящо в какви уреди е най-подходящо да готвиме. Вече какво ще готвите зависи от вас. Намерете останалите ни епизоди долу в описанието. Това е Ico Insight, а пък ние се намираме в Ico XXXL на булевард Европа. Благодаря.